Днес е първият ни ден в Брюксел преди Tomorrowland. Раздадоха ни белгийски паспорти, в които имахме различни активности, които трябваше да посетиме в Брюксел и да ни сложат печат. Сега ще ви покажа как мина денят. Първата ни спирка беше да си направим татуировки. И после продължихме с печатите. А на следващото място отидохме да хапнем, защото предлагаха белгийски картофки и лимонада. И разбира се, пак имаше парти. А при следващото място беше време за десерт, така че сега ще пробваме няколко белгийски сладкиша. Вижте на колко готини места просто правят активностите. Това беше нещо като театър. А после стана време да дегустираме белгийска бира. Този път бяхме в много яка обществена сграда и просто съм впечатлена от Tomorrowland колко много се стараят за абсолютно всички локации и за целия фестивал и настроението на хората, защото целият град става празник. Вижте какво беше на площада. Беше просто незабравимо. Okay.